Днес ще ви представим монтаж на соларен панел за нов модел камера. Как се казваше камерата тоже? iMO. Брат на iPad. Не гледайте отгоре самолета, дето пръска. Нали мога да си изрежеш после звука? Мога. Искаш ли да снимам барбекюто? Ще го и забързам. Какво ще го? Ще го забързам. През цялото време ли те снимаме, ли? Снимай, ще изрежа после. Не трябва. Там да го има. Готов си? Да. Само че не знам дали тия винтове няма да са големи. И виж, ще затвори се. Пробвай. Пробвай. Ако искаш да търся аз. Ама па си фотогеничен, бе. Фотогеничен си, иначе. Снимам в някаква реклама на шампан. Не имаш толкова дълга коса. Ай стане. Среди ямо. Вече ти ми ръцете. Добре. Да се вижда какво правя. Добре.